Здравейте! В днешната лекция аз, Ванеса Златанова, Венислава Виденова и Яна Георгиева ще представим всъщност тези три глави. Шеста дисциплина, пренаписване на кода и неделимо цяло. Аз ще представя шестата дисциплина. Всъщност ще започна с един пример. DC-3 революционира търговската въздушни пътувания, но авиаиндустрията не се превръща в голяма индустрия, докато не се разпространи използването на две допълнителни технологии повече от 10 години по-късно. Става въпрос за реактивния двигател и радара. Интересното е в този случай, че радара е всъщност страничен продукт от военните усилия, а не от самолетните изследвания. Изглежда, че петте дисциплини, които колежките ще представят в друга презентация, които сега се сближават, съдържат критична маса. Те превръщат изграждането на учебните организации в систематично начинание, а не просто в случайност. Но в бъдеще ще има и други нововведения. Ако аналогията с авиокомпанията е подходяща, може би едно или две събития, възникващи на привидно малки вероятни места, ще доведат до съвсем нова дисциплина, която днес дори не можем да схванем. Реактивният двигател и радара насърчават всъщност процъфтяващата инфраструктура на летищата, пилотите и механиците, производството на самолети и търговските авиокомпании. Това беше основа, върху която беше изградена съвременната авиокомпания. И ще дам още един пример, който според мен е подходящ. Това всъщност е за компютъра. Подобно на горния пример с радиоактивния двигател и радара, първоначалната им употреба и предназначение е било съвсем различно, но след прилагането им в авиацията, тя се превръща в голяма индустрия. Това се случва и със съвременния компютър и неговото възникване, които всъщност е съчетание на две технологии, които се развиват самостоятелно в продължение на столетия. Става въпрос за автоматизацията на изчисленията и програмирането. Първите компютри всъщност е било повече изчислителна машина, разработена е всъщност от Алан Тюринг, и това е било идеята с идеята за разбиване на енигма машината. Но след неговата разработка се дава начало всъщност на многобройни изследвания и подобрения в тази област. След изобретяването на микропроцесорите през 70-те години на 20 век, това откритие значително променя цялото устройство на компютъра и разширява всъщност приложението му да може да се ползва като персонален компютър от всеки, а не само за военни цели. И сега Вени ще представи следващата глава. Пренаписване на кода и да преминем към системното мислене. Системното мислене ни учи, че има два типа сложност. Сложността на детайлите и динамичната сложност. Сложността на детайлите се предполага, че прави всички рационални обяснения непълни. Не можем да подобрим нашето овладяване на сложността. Преобладаващи доказателства са, че хората имат когнитивни ограничения. Когнитивните учени са показали, че можем да се справяме само с много малък брой отделни променливи едновременно. Нашите съзнателни схеми за обработка на информация лесно се претоварват от сложността на детайлите, принуждавайки ни да се уповаваме на някакво интуитивно съждение, базирано на опит, за да разберем нещата. Важно е да отбележим, че подсъзнанието може да бъде тренирано, като всяко обучение е взаимодействие между съзнателният ум и то води до обучение на подсъзнанието. Едва ли искаме да мислим за всичко, което правим, като например шофирането, свирането на пиано, говоренето и други примери. Това са неща, които в началото практикуваме бавно и в последствие се превръщат в един естествен процес. Съществуват много начини за програмиране на подсъзнанието, като културата, обществото, в което израстваме и техните ценности и убеждения.
Ефектите от езика са финни, защото езикът влияе не толкова на съдържанието, а на начина, по който подсъзнанието организира и структурира самото съдържание. Ако мислим линейно, тогава възприемаме и света по този начин. Ако започнем да възприемаме системен език, всичко това започва да се променя. По-добрият начин на мислене в следващият слайд. Задаваме въпрос, кой е по-добрият начин на мислене в днешния динамичен свят. Ние сме научени да мислим логично, линейно, от точка А до точка Б и така докато стигнем до надежно решение. Това мислене е аналитично, последователно, целеустремено и ако не намираме логика, ние спираме и започваме да търсим варианти в друга посока, но отново действаме последователно и линейно. Това мислене обаче не винаги ни върши работа. И сега ще представя в една малка компания как мениджъра се е справил с честите закъснения на неговите служители. Компанията се състои от 20 служители и мениджър забелязва, че всеки ден служителите закъсняват и започват все по-късно да идват на работа. Той започва да мисли как да се справи с проблема и започва да следва стъпка по стъпка, т.е. да мисли линейно. Започва да ги вика по-отделно и да разговаря с тях, след което не вижда никакъв ефект. След това ги групира и ги заплашва, но отново няма резултат. И в един момент решава да прояви повече креативност и започва да заснема офиса всяка сутрин в 9 часа, вижда колко служители има, в 10 часа отново и така поредица от снимки прави, в които се вижда как офиса е пълен и в 11 часа, чак в 11 часа и той слага снимките на табло в офиса и всеки ден с идването си служителите могат да ги видят. След около 2 месеца забелязвам, че всички служители са започнали да идват на време и след спирането на снимките тенденцията си остава и проблема е решен. И сега давам думата на Яна. Благодаря, Вени. Следващата тема, която ще разгледаме е тази за неделимото цяло. Или с други думи, как ние хората сме едно цяло с Земята. Сега ще разгледаме един пример на астронавтът Ръсти Швейкарт, който е летял на Аполо 9 през 1969 година. Той разказва, че астронавтите изпитват сериозни затруднения да опишат какво е преживяването да преминеш над планетата Земя, а самия той е имал такива затруднения в продължение на 5 години. През лятото на 1974 година той е бил поканен като говорител на събирането на планетарната култура в Линдисфарн, където, обмисляйки как да сподели опита си, той отхвърлил много начини да го направи, осъзнавайки, че историята му трябва да бъде преразказана като че ли през очите и сетивата на човечеството. Прекарвайки време там горе, той описва, че е започнал да усеща привързаност към това, което вижда отгоре, както и постепенно да се идентифицира с него, осъзнавайки, че това е един нов начин да видиш нещата. Започнал е процес на свързване на самоличността на астронавтите с цялото. Стигнало се и до желание да се сподели усещането и разбирането за света, погледнат през очите на астронавтите, на хората там долу, които са в непрестанна война, с цел да им се отворят очите и да осъзнаят кое е наистина важното за нас. За Ръсти Швейкарт това е било достигане до първите принципи на системното мислене. Промяна, която е дошла не от рационалното и интелектуалното ниво, а от прекия опит. За него светът е станал не части в цялото, а цяло в цялото. Той е осъзнал, че хората живеем с измислени граници, например националните граници. Често пъти се озоваваме в капана им, на границите, които сами сме си поставили. Следващ слайд, моля. Сега ще спомена някои възможни примери за промени в нагласите на всеки един от нас, които ще отключат системното мислене. Както се видя и в примера на Ръсти, граници, които са изкуствено създадени от нас с една или друга цел, могат да попречат на мисленето ни. Бихме могли да осъзнаем, че всичко случващо се около нас е обвързано. Дори да нямаме възможността да погледнем през погледа на астронавт, бихме могли да разберем, че ние не сме части от цялото, а сами по себе си сме цяло в цялото.
Всички избори, които правим, оставят отпечатък, било то и малък, върху заобикалящия ни свят. Хубаво е да се замислим върху това. Изграждайки системно и логическо мислене, отключваме възможността да научим съзнанието си да вижда и най-дребните негативни детайли, което ще доведе до възможността да избираме това, което е позитивно и красиво. Защото всичко, което Ръсти описва, че е видял отгоре, за него е било красиво. Прекият опит на преживяването е един от най-добрите учители на системното мислене, защото има способността да промени съзнателното и несъзнателното ни аз. Следващ слайд. Това беше от нас с представянето на трите теми. Благодарим ви за вниманието.